Здравейте и добре дошли в днешната ни и първа игра на Hearthstone. Виждате, това е игра с карти, на която трябва да победите другия съперник. На тази карта, която пише Down, съперника не може да ви атакува, трябва първо да унищожи нея. На ето тази чардж, тя може веднага да атакува. Трябва да се четат какво могат другите герои. И, например, тази карта дава на всеки миньон, всяка карта друга, която е на полето, една атака. Тази взима 3 демидж на този герой на другия. Аз съм сети този, ако питате. И сега тази карта ми дава на мене атаки, за да я атакувам. И ето. И също там той ти позволява да удреш само него, не можеш да удреш никой друг. For justice. Job done. Всеки герой има по 3. Това само нещо като специални атаки. Така го разберете. И моята специална атака е да призовава друго чудовище. На тази е да ти взима едно демидж. Къде They'll never know what hit. To battle! For justice! Аз там ще бия, няма как да не бия. Това е гадно. The gates are open. This one's mine. To battle! Мразя това нещо. For the king! Reporting for duty. В тази игра трябва да смислят стратегии. Farewell. Защото, например, стратегия е да се навършиш цялото поле с карти и хем ще взимаш повече демидж, хем повече, по-трудно, ако имаш много танкове, като това, което ми го превърнаха в коза. Ще е много полезно, защото ще трябва да ти бият тях. Това чудовище, което го призовах, е едно от най-силните чудовища. То хем ти дава плюс 1 демидж на всяко чудовище и плюс 1 хелт. Има и много кръв и сила. Има едно още по-силно, то е с 9 атака и 5 кръв, което е добре. Но да, само такива ли има? I hope you like my invention. Really?
Не се, че сега ще победа. I've got a huge gun. Първо ще направя нещо. Да. Reporting for duty. For justice. The battle. Така. И накрая For the alliance. така. И ето така победа. Кой е хода? Сега се чуда дали да ви изигра още една игра. Ще изигра този път с Сейтол. Този път ще играя срещу... Ето... Чуда са... Ето този. Не, също този. Malfurion versus Anduin. The light shall bring victory. I must protect the wild. Аз съм втори наред. Явно сега съм аз. Мисля да поставя едно. One shot, one kill. И ето. Someone calls the doctor. Защо? Сега. Първо. I'll give it a shot. Гласуваме. После си приключвам хода. Защо? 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 Още това. После това. За да мога да направя така. Това е стратегия. Защо? Морази. Така. Ето ще направим ето така. Ето така. Не трябваше да поставя. Сега. Farewell. Чао! For the wild. Чао! Аз съм този, който играя и онзи, който играе по тези, който се казваше Паладин, са ми любимите герои. А този вече много ме ядоса. For the wild. Така. Farewell. Довиждане! Много ме ядоса това. Гледай го това!
Боже. Така, ще видим. Farewell. For the wild. Нещо стана, защото до сега говорих с един приятел, нещо, никакъв проблем нямам. Ало? И сега почти приключих. Защо? Аз това и сега ще го приключа. Сега набързо. Какво изобщо го прави? Започна да ме дразни. Не, то ще ми унищожи чудовището. Защо съм тази карта? Аз съм правил. Така. Чао. Goodbye. Ще съм левел 13 с този герой. Това беше лесно. Играх срещу такива лесни за първоначален клип и ако ви е харесал този клип, лайквайте и пишете дали искате да снимам още на това. И до скоро!